Привет, колеги! От мен Ангел Донков. Ще направя кратък обзор на евро-долар по молба на мой колега, както и на S&P 500, като съответно ще започнем първо с евро-долар. Нетипично за мен ще започна с бар чарт графика на база месец, за да следим и анализираме какво очаквам аз от евро-долар за близко и обозримо бъдеще. Какво виждаме ето тук на евро-долар? Това ви е месечен чарт. Виждате, че имате общо взето тренд, който в момента е загубил сила и де-факто пазара от 1, 2, 3, 4, 5 седмица балансира. Имаме excess high, т.е. този връх е възможно да остане напред във времето. Другото, което е, за момента ритейл трейдерите все още ще имат надежда да изкупуват този пазар според тях на всяко дъно, което ще бъде абсолютна грешка. Имайте на предвид, че все пак, както винаги съм казвал, валутните пазари не са трендов тип пазари. Дори да се получи ситуация, в която да имате малко по-дългосрочно изявен тренд, то това се дължи в разликата в лихвените проценти спрямо Щатите и Европа. Както знаете, в момента в еврозоната основният лихвен процент е 2%, в Щатите е вече 4%. След като на последната среща Федералния резерв намали основния лихвен процент от 4,20 на 4%. Какъв е проблема? Ето това цялото повишение като цяло се дължи на очакванията на инвеститорите, че тази година Федералния резерв трябваше да понижи лихвата поне 4 пъти, а за момента тя е понижена на 2. Отделно от това, Джером Пауъл заяви, че понижаването на лихвите през декември месец, както очакваха всички инвеститори, изобщо не е задължително. Индиректно дори той каза, че един вид изобщо не е сигурно, че декември месец Федералния резерв ще предприеме следваща стъпка по отношение на понижаването на лихвите. Естествено, това фундаментално ще натисне цената на еврото надолу спрямо долара. Така, какво се случва на седмична база? На седмична база съответно имаме excess high и пробив на ето това ниво, потвърден пробив вече, което е изключително негативно и съответно пътя до 1.14 за мен е вече отворен. Другото, което виждам, че имаме вече опит за one time frame down, което е доста сериозен индикатор, че всъщност този пазар тепърва набира сили за негативно движение. Отново казахме excess high, one time frame down, сега ще видим на дневна база как стоят нещата. На дневна база имаме вече краткосрочна структура за даунтренд, т.е. имаме класически даунтренд, т.е. какво значи това? Това значи, че все по-ниски върхове, по-ниски дъна. От последните 3 дена имаме one time frame down, съответно имаме excess high, което означава, че всъщност към текущия момент продавачите продължават да доминират този пазар. Сега ще отидем на профилите съответно. И ще поразсъждаваме какво се случва там. Така, това е петъчната сесия на евро-долар, има предвид щатската сесия.
Това тук е overnight сесията, този пазар по принцип даже вече трябва да се води отворил. Просто NinjaTrader ни позволява да зададем отваряне в E20, но вече 9 минути този пазар е отворен. Какво прави впечатление? Прави впечатление, че всъщност имаме ранен баланс, след което имаме натиск, пробив на дъното от регулярната петъчна сесия, при което имаме при ретеста нови разпродажби и в момента съответно отваряме с гап, т.е. ето това е гапа. Така, тук ситуацията ще бъде много интересна, именно дали ще покрием този гап бързо или не. Съответно, ако покрием част от гапа, но след това се върнем обратно под отварянето, това за мен ще бъде сигнал, че днес ще имаме трендов ден и то негативен трендов ден. За да не се случи това нещо, трябва да видим много бързо покриване на ето този гап. Тоест, сега трябва да видим дали пазара ще се върне бързо до дъното от регулярната петъчна сесия. Защото ако това не се случи, съответно може да има много сериозни разпродажи. За момента все пак виждате, че пазара се опитва да се върне. Пък щатите отвориха, много е вероятно да направят корекция. Големият въпрос ще бъде след като покрием гапа, дали ще успеем да влезем в рейнджа и да задържим в рейнджа на предния ден. Ако това се случи, съответно, вече може да очакваме, че ще имаме short covering и съответно цената да дойде поне до средата на рейнджа от петък. Но за да се случи това нещо, задължително трябва да се приберем обратно в рейнджа от петък. Тоест този пазар ще бъде за мен изключително интересен днес. Именно защото отвори с гап, отварянето с гап предполага и съответно влизане на волатилност. Така, сега ще погледнем какво се случва и на S&P, тъй като няма много време. При S&P нещата са малко по, как да кажа, ясни. Ето ви седмична, т.е. това е месечна графика на S&P. Виждате, че имаме наистина изявен uptrend. One time frame up също, доста сериозна структура и съответно все още изключително булиш е завена. Това е нормално. Ние общо взето този пазар с известни корекции е булиш още от 2008 година до ден днешен. Съответно ще видим какво се случва на седмична. На седмична се опитахме да излезем извън ето този баланс. Ето тук общо взето пазара балансира 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 седмици, след което имаме опит, направихме all-time high, съответно е нормално да има известна корекция. Въпросът е дали тази корекция ще се задълбочи или отново ще се случи buy on the dip. Зависи как инвеститорите ще отразят изявлението на Пауъл, че понижаването на лихвите за декември месец още не е сигурно. Като цяло технологичният сектор е доста силен и аз мисля, че този пазар има все още сила и новите исторически върхове предстоят. Съответно на дневна база нещата са доста по-интересни. Ето виждате тази тренд линия и ето този гап, който все още не е покрит. При първия тест тук на този гап е много вероятно да съвпадне с тази тренд линия и с този гап. Както знаете, принципно винаги при първи тест на такъв гап е много възможно да имаме откат, но пробива на тази тренд линия и на покриването на този гап ще бъде изключително негативен за ритейл трейдерите, тъй като те
правят това, което продължава да работи, т.е. те изкупуват дъната с идеята, че след това винаги пазара обръща и когато такъв тип тренд линии биват пробити, съответно следват много сериозни ликвидации на ритейл трейдерите. И много резки и негативни движения. За мен ето тук ще бъде ключово ниво. Не знам дали ще стигнем още днес до него, възможно е. Ще видим, има време до отварянето на пазара. И сега да се върнем на профилите. Това е overnight сесията. Знаете, че щатските пазари отварят в 4,5. Какво прави впечатление? Изключително технична overnight сесия. Виждате, че пазара се движи от върха на регулярната петъчна щатска сесия до нейната среда, т.е. ето това е средата на рейнджа от петъчната щатска сесия. Това говори, че всъщност в момента този пазар са така наречените weaker hands traders, т.е. именно ритейл трейдери и независими трейдери. Защо независими? Защото нищо не зависи от тях. И общо взето до отварянето на щатската сесия най-вероятно този диапазон ще бъде запазен. За мен ще бъде изключително важно да видя къде ще отворим. За момента ясно, че явно ще отворим в рейнджа. Въпросът е дали ще отворим вътре в value area или извън нея. Както казах, все още смятам, че този пазар има потенциал да върви нагоре. Още повече, че на all-time high нямаме екс. Ето го, това е all-time high, т.е. тук имаме хем връх от предходната седмица, all-time high, на всичкото отгоре имаме и poor high, смисъл това означава, че тук нямаме reject смисъл от големи пазарни участници, а по-скоро пазара е изгубил скорост и съответно е трябвало да поеме образно казано въздух, за да се намерят нови купувачи, които да атакуват историческия връх. За мен ще бъде изключително важно как ще се задвижим в initial баланса, какво ще се случи, как ще се случи и дали ще имам инициатива. За мен, общо взето, първият вариант ще бъде опит за инициатива и съответно пробив на overnight high плюс RTH high, след което пробив и на върха от 30 октомври. При по-сериозна инициатива вече дори е възможно да отидем и до all-time high. Това ще бъде положителният вариант, съответно ако види инициатива. Възможно обаче това изобщо да не се случи, защото, както казах, ще отворим много образно казано криво, защото пазара ще отвори в рейнджа, много вероятно да отвори в value area-та, което за мен ще означава, че трябва да изчакам задължително initial баланса, за да видя как пазара съответно ще стартира, съответно ще има ли инициатива или по-скоро ще има responsive sell. Много е вероятно да видим fake breakout, връщане обратно в рейнджа и съответно пробив на overnight low, което съвпада, както казахме, до тик със средата на рейнджа и съответно атака и пробив на това ниво. Това ще бъдат двата варианта, върху които ще разсъждавам и съответно ще наблюдавам, когато пазара отвори. Ако имам време и възможност, когато мине първи един час, защото казах, той ще бъде изключително важен за мен, тогава нещата ще бъдат малко по-ясни, мога да направя един апдейт и да видим какво се случва. Така че за сега това е от мен. Благодаря за вниманието. Успешен ден и трейдинг на